Хора, днес ще пробваме най-новите вкусове на Лава Бер пуканки. Ето с моята приятелка, кажи здрасти. И нямам търпение, защото ще пробваме първо с Кока-кола и шоколад и кокос. Хайде сега спираме. Хора, много са вкусни. Вижте! Уникални. Вкусни. Купете си ги и вие. Сега трябва да пробваме Козовете! Кота ми е любимата за сега. 10 от 10 и колко даваш? Колко даваш? 20 точки. Аз давам безкрайно. Дай, хайде Лота! Хайде да пробваме. Хайде сега да пробваме с кокос. Аз създадах малко. Хайде да ги ядем. Има вкус на кокос. Няма вкус. Безкрайно от безкрайно. Безкрайно! Дам 20 000 точки. Но безкрайно. И сега шоколада. Хайде хора. И сега ще пробваме с шоколад. Има вкус на шоколад. Хора, айде чао от мен. Чао.